светофарната уредба при автогарата за пореден път не работи. След като частите му бяха подменени на 2 август, проблемите отново се появиха, а пешеходците са все по-притеснени дали ще могат да преминат безопасно. Много страшно е този светофар да не работи. Просто това всеки ден. Когато кръстовището, това възлово кръстовище не работи, смисъла светофара, е голям проблем и за пешеходци, и за МПС-тата, и това е предпоставка за ПТП-та. Според пресичащите, в такива случаи на опасното кръстовище има необходимост от регулировчик. Такъв обаче е липсва. Преминаващите смятат, че основна причина за произшествията, които стават без светофар, е непознаването на правилника за движение от страна на шофьорите. Знам, че значи да застане регулировщик, не всеки знае знаците. Те разчитат на светофара и не обръщат внимание на знаците. Те не знаят, че светофара унищожава, нали, значението на знаците. Междувременно екип от специалисти бе на място, за да отстранят проблема във възможно най-кратък срок. Няколко дена вече има тия проблеми. Не мъчиме да го правим, това няма невъзможно, това е електроника. Светофарът на булевард Васил Кънчов и улица Екзарх Йосиф всъщност не работи поради неисправност в системата. По проблемът предстои да се работи и в почивните дни, а до тогава както шофьорите, така и пешеходците трябва да бъдат внимателни и да спазват закона за движение по пътищата.